Добре дошли, дами и господа, на Бург стадион. Трабзонспор срещу БРОЕ, матч от Лига Европа. Трети кръг на европейски, на втория по сила европейски клубен турнир. Гостуване на Трабзонспор, което ще бъде изключително трудно, тъй като това е най-класният отбор в групата. Може би по-класен дори от Краснодар, които не биха с 3 на 0. Даниел Стърич виждаме. Ето го става. Кардеслир, Нова, Кампи, Туркмен, Джоао Перейра, Онази, Пармак, Соса, Видаш, Стърич и лявото крило отново не го видях. Да ви ни забероя. Нардата Периш, защита 4-ма, Крум Стянов, Мезак, Гене, Фуртадо, Охене, Цветков, Хала, Търния, Конте, Октавия по крилата, Мартин Камбур, Пиер Фонкио, като двама нападатели. Ека този мач да започне. Удар сега, спасяваме на Перниш, първата ситуация в третата минута още. Много опасна възможност пред наказателното поле на Трабзонспор. Мартин Камбуров за топката. Удар на Камбуров! Много близо мина топката. Над градата само че. Да видим повторението. Колко близо мина. Шанс за Берое. Удар на Охене! Кардеслер спасява. Ох, какъв шанс за Трабзонспор. Какво спасява на Периш. Невероятна намеса на вратаря на Берое, погледнете. Жоао Перейра. Центрирана Жоао Перейра, Стърич! Беше оставен много лошо тук от Крум Стоянов, мисля, че кине топката. Ибрахима Конте и края на матча. 0 на 0, още 1 0 в равенство в Лига Европа. Бих казал не чак толкова интересен матч. Нещо единствено хубаво положение беше този прекрасен бой на Мартин Камбуров. И Трабзонспор нямаха много шансове, като цяло Перниш не се налага да спасява след този удар в началото на матча. Така че, може би закономерно равенство, ай матча не беше толкова интересен. Да видим и другите български отбори, как се представили в Европа. Фамиликал, само че тук са били Краснодар 3 на 1 и може би стават първи в групата. Така. Черно море са панали от Гент 1 на 0. Динамо Загреб са били Локо 1 на 0 и Спортинг Лисабон са победили Ботев 1 на 0. Еми, явно само ние сме взели точка. Все още имаме шанс за това второ място в групата, но трудно ще е. Сега да видим т.е. отбора на месеца. Към Мартин Камбуров и Пиер Фонкио са в най-добрите 11 от FBET Лига за месеца. Ето Долапчиев е на първо място, след това Преслав Йорданов и Мартин Камбуров се намира на третото място. Зорен си повиждаме с 2 гола на 15-то място. Добре дошли, уважаеми зрители на стадион Берое. Берое се справя срещу Дунав в един матч, който е задължителен за Зара Ли да спечелят. За Берое днес Зорен си получи вместо Мартин Камбуров и това мисля, че е единствената промяна. А Туба също така ще играе на левия бек. Виждате, дошли са някакви фенове от Дунав, от Русе. Напълно задължителен матч, който трябва да спечелим. Центриране! Браво на Периш! Какво? Защо? Майко! Още едно центриране в наказателното поле. Това е грешка! Спасяваме на Периш!
Леле, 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 тук! Какъв автогол ще чека да се вкарат беройци? Греда! Октавио! Зоран Йосипович, греда! Още една греда в мача. Ибрахима Кунте! Удар на Кунте! Още една града! Леле, леле, какво се случва? Юсипович! Октавио! Юсипович, града! Е, не. Трета града за Верое. Центриране на Юсипович, Охене! Още един пропуск! Колко чисти шансове ще изстрелим, не може да оцелим вратата. Погледнете. Страхотна атака, страхотна атака. Юсипович центра към Охене, който бие в страни на вратата. Благодаря Макенджи, бившият вратар на Берое. Шанс за Дунав, е не. Това е за сега, добре. Просто Дунав нищо не играят през това второ по време. Ние натискахме през целия матч, но ето край. 0 на 0, още на 0 равенство, просто не знам какво се случва. 0 на 0, Берое Дунав. И нека да нямахме шансове, погледнете. Просто греди, спасявания, намеси в последната секунда. Да видим резултатите. Берое Дунав 0 на 0, Царско село Арда 2 на 0, Черно море Лок 24 на 2, Септември Туша 0 на 0, Лок София Етър 0 на 1, Литек ЦСКА 1 на 4, Монтана Ботевраца 0 на 2, ЦСКА Левски 1 на 3, Вечното Дерби Лорец Славия 1 на 1, Пирин Ботев 0 на 4. 12-то място ми, аз право не знам, то такива победи изтърваме, просто не знам какво се случва. На 10-то място се намираме, отново губим точки срещу отбор, който можем да победим, но получих предложение да намаля трудността, на която играем, но топ плеер на професионал. Може да го пробвам това в матча срещу Етър, но ако ми е прекалено лесно, просто няма как да играя на професионал. Но да, ще видим. Може би ще намаля, но ако е прекалено лесно, отново ще я направя на топ плеер, да видим какво ще стане срещу Етър. Добре дошли в Велико Търново, дами и господа. Етър срещу Берое. Празен е стадион Ивайло. А сега е време. Този мач започне. Виждате колко голям стадион са направили Етър. Мисля, че нашите фенове са повече даже. Няма да видим стартовите състави, но Мартин Камбров днес и Зорен Сипович са в атака двамата. Да видим този тандем, дали ще помогне на Берое да отбележат гол най-накрая. Никола Колев. Удар! 1 на 0 за Етър. 22-ра минута Етър открива резултата. Тонислав Йорданов бележи. Просто не знам какво се случва. Манкута. Ибрахима Кунте. Мартин Камбуров. Няма засада на Камбуров! 1 на 1. Берое изравнява много бързо. Най-накрая отбелязваме гол. Два мача не го бяхме правили това. Ето виждате. Ибрахима Кунте изведе много добре Мартин Камбуров, който се измъкна от засадата и отбеляза страхотно попадение вратата на Христо Иванов. Резултатът е изравнен. Ибрахима Кунте. Страхотно подаване към Мартин Камбуров. Още един път Мартин Камбуров е стопката сам срещу Атарио Сипович, града. Е, не, това момче се спука и спуска, но не накрая отбелязва 1 на 2. Беро обръща резултата само за 20 минути. Браво на Зоран Сипович. Въпреки, че пак удари градата, Мартин Камбуров, виждате, можеш сам да отбележи, но не се излъкоми. Зоран Сипович и 1 на 2.
Зорен Сипович отново е сам срещу Анатолий Господинов. Юсипович пак изтърва. Края по времето. Това беше много чист шанс за Берое, но Зорен Сипович не се явно пак не му е ден на Юсипович. Виждате, е теремат един удар един гол. Просто заслужено сме на 5 резултата. Йорданов, шанс за Етър! 2 на 2. 58 минута Етър с втория си удар. Изравнява резултата. И Тунислав Йорданов отново. Да видим. Никола Колев тук пусна топката към Тунислав Йорданов. Той се обърна. Нищо не може да направи тези мезак. И е 2 на 2. И това е Зоран Йосипович. Ще стане ли той героя на матча? Да! Зоран Йосипович 2 на 3 за Берое. 91 минута Берое. Ще спечели. Отива се рада при феновете. Браво на Берое! Браво на Зоран Йосипович! Да видим повторението. Ето тук. Паса на Ибрахима Конте, мисля, че е на Лухене. И Зоран Йосипович с левия крак във ъгъла на вратата. Е, паса на Ибрахима Конте. И Зоран Йосипович. Само е чукна леко във вратата. 2 на 3. Край. Берое печели. 92-а минута. Зоран Йосипович е героя за Берое. Погледайте, просто 2 на 11 удара имат. 2 удара, 2 гола. Радост за нашите фенове, които пропътуваха разстоянието от Стара Загора до Етър, въпреки недобрите резултати. Дунав Царско село 0 на 2, Арда Черноморе 0 на 2, Локо Пловдив в септември 3 на 1, Витоша Пирин 3 на 0, ЦСКА Локо София 4 на 2, Ботев Враца Литекс 0 на 3, Левски Монтана 1 на 0, Славия ЦСКА 1 на 0, Ботев Удогорец 1 на 4. Да видим класирането. Ето че вече сме на 7-то място, само на 3 точки от Витоша, които са четвърти, и на 5 от Черноморе. Така че не сме далеч, не сме далеч от първите места, които е много добре. Да се върнем на поведения път. Там матч с Етър беше на професионал и се получи наистина интересен матч. Етър си вкараха положенията 100%. Така че мисля да заиграем на професионал, но искам да чуя мнението ви в коментарите. Дали да продължим отново на топ плеер или да играем на професионал, защото виждате на професионал 2 на 3, а на топ плеер 0 на 0, 0 на 0, паднахме от Арда 3 на 0. Просто стават доста повече нулеви равенства. Да видим оферта от Кариан Ерден за Пернич, дори няма да гледам. Просто това е недопустимо. Това е всичко за този епизод. В описанието ще бъде отново инстаграма на инстаграм страницата на Берое. Може да последвате. И това е всичко за този епизод. Чао!